опитна. Наблюдавахме и на световното първенство в Дания. Най-силният уред е успоредка. С четвърти квалификационен резултат. Виждам футурата и... Премятане, двойно превъртане с свито тяло. Рядко се изпълнява от жени това упражнение. Усвоена е до съвършенство техниката на премятането, откъдето следва изходна позиция за всякакви превъртания. Видяхте сега винтове. Много е приятно да се наблюдава елегантна гимнастичка, на която като се постави хореографията, изглежда чудесно на подиума. И тук вече може спокойно да спрем вниманието на зрителите върху факта, че не всички гимнастички са ръстово ниски. Виждате, че... Да. И могат да бъдат елегантни без да са и клощави. Гимнастиката не влияе на ръста на спортуващите, на практикуващите. По-скоро е въпрос на ген. Може би тази илюзия идва с всеобщото мнение на хората, наблюдавайки по-ниските гимнастици през последните години. Да, в сравнение с другите спортове, ние такива си ги търсим като подбор, защото е по-лесно усвояването на упражненията. 2 винта и половина за финал. По-лесно се изпълняват акробатичните елементи при по-ниски състезатели. Правили сме изследване, че 95% от гимнастиците и гимнастичките са по-високи от родителите си. В самия ъгъл на квадрата. Уникално е да се наблюдава как и се променя формата на тялото при